2-3 седмици, не повече, до един месец. Ножа как го извади? Какво се случи? Ножа Иван ме държеше така и Янев викаше, чуваше там, че ти еба майката, искаш ли от болница да ви изселя и такива. И оттам излезнах и работниците да го фанат там, да не ме удара. Първо му удари Иван фана тук един бокс и оттам от некъде се въртеше, то вече беше и тъмно, изкарано нощче и искаш ли вика тук да те заколя, да те погреба, няма кой да те намери, да те види, и те строша от бой, не знам ти що, да ме закана и тръгна да махаш нощи, дойде към мен и я така не стреса тук. И искаше, нещо можеш да ме ръгне някъде на друго место, освен в ръката. И после там излезнаха работниците, даваха ми там една марел, служих тук, то още си викаше там. Викам му сега, викам ще ходя в полицията там да кажа. Викам ми, ти ако идеш само вика в полицията да се оплачеш, да знаеш, викаш шефа на полицията е мой човек, аз съм го назначил на работа, половината следствие, половината полиция, аз съм ги назначил на работа, няма никой.